Бро, бро, тротвичери! Сега ставаме и отиваме на риболов. Това, което сме наели тук за мен и Цветан, беше най-голямата далавера, която намерихме в интернет в района. И е огромно. То е за три семейства, ние сме само двамата. Вижте в каква къща. За какво говорим? Верно е. Тук с нощи натоварихме багажа към 1 часа. Виждате, има телевизори, камини. Горе има две спални. Тук има една спалня, кухня, даже тук не знам и какво има. Огромен мега двор и барбекю. Малко по-късно ще правим и барбекю. Тоест много по-късно, защото ще излезем чак с лодката чаята да ви покажа My Grips. Имаше едно предаване по MTV. Ето банята. Съзнахме, че ще е толкова огромно. Може да вземе някой Twitch Fishing маняк да лови с нас. Ей, Цветан е на линия. Чайте, отиваме сега да видим какво става навън. И сме готови за риболов. Правяме макарата и днес ще ходим да джигаме. Ще търсим дълбоководни риби. Първо ще ходим в устието на една река да търсим лавраци. Коста каза, че са много трудни. Помежду другото, ако ви харесват клиповете за морски риболов, може да се абонирате за канала на Костас. Той е местен гид, който познава местата и знае как се прави видеа. Ходил е в щатите на риболов, има тарпони и въобще много интересен тип, който си заслужава да се абонирате за канала. Хора, само искам да видите за какъв багаж става на въпрос за 3-4 дена риболов. Въдици, раници, подводни дронове. Вие го видяхте как го натъпахме в колата, има още. А, барбекюта. Въобще едва ми имаше място за два на човека, а както виждате колата не е малка. Даже тук вижте и къщичката е рибарска, предетата са вързани с фурокарбон. Окей, give me two. Four. We go to Italy for one month. Влизаме отново в морето, ако не сте гледали предишния клип, в който ловим яки лефери, може да го видите тук долу. Отново сме с Костас на неговата лодка, той ще ни покаже, той ще ни каже днес какъв е плана за деня. Днес ще ловим съвсем различни риби, така че не забравяйте да се абонирате за канала, а може да се абонирате и за неговия канал. Там ще гледате още такива риби, ако това ви харесва. Костас, what is the plan for today? Good morning, guys. Today we do something different. We go for bottom fishing. It's not the season, but we try with jig, soft bait. For what some kind of fish we catch to the bottom? We try for dentex, for groupes, and maybe small pargus, chausi. Yeah, but we have a big luck to catch out of the season, yeah? Yes, it will be hard. It's hard, yes, because it's very hot. If we catch one to fish, yes. We are very lucky. It's success. Значи ако хванем една-две риби на дъното, такива големи, го считаме за успех, защото сега сме извън сезона. Но въпреки това Коста се нави заради мен и заради Цветан да опитаме, защото Цветан му е много кеф да ковне някой голям групер. Много съм изтървал вече и време. Им се е назлобил, въпреки че е лято. Току-що разбрахме, че са ни откраднали кепа вечерта на лодката. Цето си забрави личната карта, документите и парите в квартирата. Аз забравих дрона и са ни откраднали мрежата. Денят тръгва много обещаващо. Ударете по един лайк поне за късмет, за да се успеем да хванем нещо, защото денят тръгва доста накриво. Така че ударете един лайк и споделете това видео, за да ни донесете късмет и да направим един невероятен риболов. Ще го тесна. Yes, bonito, alba. Yes. Oh, let's try them. Oh, брат, там са. Soft bite, small fish. Yes. Inside of this, in the rocks, they have the bigger and they do attack. Okay. So everything we find the small fish, we have possibility to catch something bigger. After long to the short, yeah, long. The head. Ого, Коста схвана голяма риба, хора. Първата риба. It's Chico game! Първата риба за деня, бяхме се отчаяли, бяхме заспали, тук си мислихме, че няма да хванеме.
И ето, че първата риба вече е факт. Малка е, но е риба. Don't lose it. It's the first one. Yeah. Ah, we have a cover. Red, red. Oh, it's a not a lucy. It's a big litrini. Huge. This small. This is big for his species. Yes. The original is small. This is huge fish. The name is litrini. Bravo. Ah, cervera. Very good. Beautiful fish. Yes. And the cats, this kind of fish. Your personal record for this one. Fish. Yes. Ah. I lost one. I told you this. Цветан изпусна. I told you this one works. И Цветан изпусна. Тук има риби, хора. Пускам и аз, после ще снимам. Сигурно нещо такова пак. Виждате, хора, водата е кристално синя. Тук е мега дълбоче. За малко да падна телефона. Да. Има рязка граница от 10 на 80 метра, хора, и може да очакваме всякакви риби тук. Опърнал съм си шапката, за да не изхвъркне, че вчера литна, но я спасих. Нищо, че имам 7 шапки и ще остана с 6. Така, сега Кот ще ни покаже, ще го накарам да ни покаже някаква техника за джигинг, някаква техника за тукашните риби как кълват. Каза, че е по-добре на силикони, по-лесно е и по-добре взимат на силикони. Синята вода, тази, която е по-плитката, и след това по-дълбокото. Виждате, то си има едно такова петно. Явно там е изплитняването. Костас, can you show us some technique? We do the best. Okay. You see Cecho technique for big fish only. You show us the basics. Twitch pause. How is in Greek language Twitch pause. Twitch pause. Some similar. Ένα, δύο, τρία, stop. One, two, three, stop. Twitch pause. This is the custom color for Bulgaria only. Okay. Only for Bulgaria. Let's test. Masterminds think about it. Stefan. With the kayaks. Maybe they know better. They do Sunset blue. Тук има силикони демидж. Е, тук има, не знам, а Black Minnow е много на почет. Ние му викаме фиш, тук си му казват как си му името Black Minnow. И е доста на почет в Гърция. Дори вчера, като тръгнахме за Лавраци, ми каза, мятайте на силикони, ами мятайте Black Minnow. Костас, tell us a few words about the technique you're using for this fishing. For in jig or for jigging? For jigging. The normal jigging, the old jigging. Maybe I'm the last one in Greece. All they do slow in jig, softer techniques. Yes. Hardcore. Yeah. The truth is very interesting technique. You can catch anything in the bottom. Huge groupers, dentex, pargus. It's very active technique because all the time you focus and maybe now I have the strike, you see the fish finder, you check the different about the deep, regs, drops. So all the time you scan the bottom and you believe you can have attack. Okay, but I know that it's very interesting. How you playing with the lure? Me? Yeah, you. I play most of them fast. Fast. All the time stop and go, but little more fast. It's not the best, but I like to do this because all the time I try to do stress for the fish. Okay, show us. Now it's in sick, I don't do so fast, but look how to do, and you do the same. Next time we have open fight, remember that. Okay. November, December. Okay. The right season. Open fight. Okay. Okay. For example, now when I feel the bottom, I start. First of all, one long, like that. One, two. Sometimes you can catch the fish in the first one or two meters. Yes. Now come to see one big fish, they follow me. Hey. Look, they follow the lure, do you see? This is fish. This? Yeah, it's fish. And up is my lure. Oh, okay. This is the line. And this is the line? Yeah, the line. This is big fish, yes, it's good. Yes. Probably dentex. But they don't touch because it's not the season. Yes, they don't want to bite. Yes. But it's follow. Yes, all the time. And when you see follow, you say, maybe now, I do this. And it's very, it's pleasure. Okay, thank you for the lesson. Е, тук на този остров, който сме пред нас, ще търсиме баракуди.
минавали големи баракуди. Надяваме се да успеем да видим поне някоя, ако не я хванем. Сега ще пуснем и дрона след малко с Цецо, така че ще видим какво има в дъното около острова. Иначе изглежда много як остров, навътре 1-2 часа от брега.40 грам рот, бро, си хавай кетч. On 14 грам рот, пуснах я. It's not a bad one. It's 2 liters, or 2.5. 2.5. Back or something, it's... That's why it's so heavy. But there is a bigger one here. Yeah, they fall. Yeah. Catch them. Catch them, big ones. I catch them on the back. Fuck up. Не, чак. Здрава е, не се притесняй. Само че не знам дали са оплети някак. Те поплети, не, it is the... Remove this. Yeah. Okay. Catch him with the net because he's a bitch. Okay, small fucker. My friend, I'm sorry. Sorry, what? Yeah! Пускаме подводния дрон да видим изобщо дали има някакви риби тук в района. Отдолу сонара показва, че има някакви дребни рибки, но да видим. Here? Yeah, they follow more lots. Some of them they follow, but not bite. Ще влезе да снимам дрон, не той мен. Това ли е, снимам? Право, как качваш? My manager, they asked you give us small clips for your quality. Okay. Videos. It's very famous angler from Bulgaria, this guy. Приключихме с леферите, стана много бурно морето и се отказахме. Сега ще ходим на реката да търсим лавраци. Обаче сменяме лодката и отиваме с кола до място и там ще пуснем другата лодка в реката и там ще ги търсим другите риби. Тука приключихме, защото стана мега бурно и едва се прибрах. Виждате, този път не си се намокря толкова много. Все пак пуснахме няколко леферчета и изтървах един плов. Да, имаше игра и днес, но сега отиваме да търсим лавраци.